Добре, хайде да се потопим в това. Ако някога сте се чувствали, леко затрупани от безброй AI инструменти, то това представяне е точно за вас. Днес ще разгледаме GenSpark, една платформа, която обещава да сложи край на този дигитален хаос, в който много от нас живеят. Нека започнем с една сцена, която сигурно е позната на много от нас. Представете си десетки отворени табове, всеки за различен AI инструмент. Това е ежедневната борба, едно състояние на дигитален хаос, което просто познаваме твърде добре. И точно в центъра на този хаос, естествено, изниква въпросът. Чакай малко, наистина ли няма по-интелигентен, по-добър начин да се правят нещата? Симптомите са абсолютно ясни. Постоянно превключваме от ChatGPT за текст към Midjourney за изображения, към други инструменти за данни, а през това време файловете ни са разпръснати навсякъде. Времето просто изтича. И да, оказва се, че това състояние си има име. AI фрагментация. Това е процесът, който ни превръща от хора със стратегия, от мислители, в обикновени техници-свързвачи. Нашата основна работа става просто да пренасяме данни от едно място на друго. Звучи ли ви познато? И точно тук, в отговор на този проблем, на сцената излиза GenSpark. Но внимавайте, това не е просто поредният инструмент. Това е фундаментална промяна в философията, създадена да реши точно проблема с фрагментацията. Контрастът е, огромен. Преминаваме от стария, хаотичен метод на фрагментация към нещо ново. Обещанието на GenSpark за пълен контрол, за суверенитет. Идеята е да се върнем в ролята на архитекти, а не просто да бъдем потребители. Тази метафора е просто перфектна. GenSpark е операционната система за вашия AI-зависим свят. Помислете за това. Идеята е GenSpark да бъде нашият централен хъб за абсолютно всяка дейност, свързана с изкуствен интелект. Добре, но как точно работи всичко това? Звучи амбициозно, нали? Нека надникнем под капака и да разгледаме трите основни модула, които всъщност задвижват GenSpark. Оказва се, че всичко се свежда до три ключови компонента, които работят в пълен синхрон. Една входяща кутия, едно работно пространство и едно облачно хранилище. Заедно те създават една наистина цялостна, интегрирана система. Първо, да поговорим за AI входящата кутия. Представете си я не като обикновен имейл, а по-скоро като централна гара за всичката интелигентност. Тук се събират резултати от автоматизирани задачи, заявки от други системи, известия, всичко е на едно място. И това решава огромния проблем с постоянното прескачане между различните приложения. След това идва работното пространство. Това е сърцето на платформата, истинската операционна зала. Тук не просто се пишат заявки, не, тук се случва магията. Тук се свързват различни AI модели в последователност, интегрират се собствени данни и се автоматизират наистина сложни, многоетапни задачи. На практика, тук се конструират цели интелигентни системи. И накрая, третият стълб – AI, облачното хранилище. Мислете за него като за мозъка или по-скоро за паметта на цялата AI операция. Тук не просто се съхраняват файлове, тук се пазят тествани шаблони, конфигурации на AI агенти, цели бази от знания. Целта е проста – информацията да е структурирана, така че изкуственият интелект да става все по-умен и по-персонализиран с всяка следваща задача. Всичко това звучи невероятно мощно, нали? Но нека бъдем и практични. За кого всъщност е предназначена тази платформа и, нека бъдем честни, какви са реалностите при работата с нея? И така, за кого е тази суперсила? Платформата е създадена основно за 4 групи хора. AI-ентусиасти и разработчици, разбира се. Създатели на съдържание и маркетолози, които искат да автоматизират. Изследватели и анализатори, които работят с данни. И разбира се, бизнес-лидери и предприемачи. Накратко, за всеки, който иска да изгражда, а не просто да използва AI. Разбира се, всяка голяма сила идва и с голяма отговорност, или поне с някои предизвикателства. Предимствата са ясни. Пълен контрол, суверенитет, огромно повишаване на ефективността. Но трябва да сме наясно и с другата страна на монетата. Има значителна крива на обучение, зависимост от интеграциите и, да, потенциално висока цена, ако някоя от тези сложни системи се обърка. В крайна сметка обаче,
Генспарк е нещо повече от инструмент. Той представлява нещо по-голямо. Една еволюция в начина, по който изобщо мислим и взаимодействаме с изкуствения интелект. Този цитат според мен улавя перфектно цялата идея. Преходът е от писане на заявки към проектиране на системи. Това е истински концептуален скок. От обикновен потребител към инженерна интелигентност. Може би най-добрата метафора е тази за дигитална фабрика. Помислете си, задава се крайната цел, а Генспарк, като един умен мениджър на фабрика, координира всички автоматизирани процеси, за да я постигне. И така, накрая остава един въпрос, който всеки от нас трябва да си зададе. Готови ли сме да преминем на следващото ниво? Готови ли сме да поемем ролята не просто на потребители, а на истински архитекти в бъдещето на изкуствения интелект?